Окей. Добре дошли на първото коледно парти на Ден Спас Варна. Ние ви приветстваме. Надяваме да се изкажете перфектно. Тази вечер ще има много танци, игри, забавления, танци и томбола. И пак танци. И да, ще кажа нещо. Тя да чеши! Сено тя мора. Сено той. Да, ела малко. Ти си чулата, да. Ще може ли чулата за малко? Малко ми се извиняваш. Нормально? Виж нещо да го искаш? Царчика му виждам. Дали престема? Игра с джуджета. Нямаме джуджета. Добре, както да е. Това не става. Няма чулата на жълта, чакай. Тя ме контролира! Няма да стане с този сценарий. Прима виста. Добре? Някой... Телефон, извиняйте, само секунда. Телефон, джоба. Това джоб, да. Ало? Ало, да. Има малък проблем. Връзката малко. Добре, вижте, само да. На ухото, да. Ами, Ден Спас къде се намира? Да. Ами в Гранд Мол, да. Значи, качвате се, чакайте само за секунда. Да. Ще взема да ви начертая схема. Значи, в Гранд Мол влизате през входа, идвате на асансьора, втория етаж. Крамер, знаете, да, Крамер, срещу Крамер обаче. По мощето, надясно и сте там втора зала. Записахте ли? Добре, и аз се записах. Окей, айде, чао, след малко. Не, очилата, нормални са. Ай, ще ги върна за всеки случай. Да, благодаря. Да попитам, яли ли сте, пили ли сте? Тук имаме много хубави питиета, грено винце и други такива егноги. Ако не сте яли, като мене, може да хапнете, с другата ръка ще еждате по-лесно. Аз ще забеля едно баначе, ако нямате нещо против, нали, ще го хапна. Само набързо. Чупам го. На две. Моля? Съвсем си има жена. Не, нямам жена. Кажи как се яде ябълка. Така се пуска. Малко съм непохватен днес, съжалявам. Да. Тук има и жадни хора. Примерно аз искам днес да пина. Малко, Не. Предполагам, че не се познаваме всички, затова предлагам да се запознаем.
Примерно, може да го направите, като се разхождате в залата и като видите някой непознат човек, просто се запознаете с него. Ето така. Да, приятно ми. Казах и непоплатен съм днес. Ние може да минаваме да ви правим снимки, може и да не минаваме да ви правим снимки. Ще видим какво ще правим. Ние по принцип сме много сръчни, сега ще ви покажа как правим снимки. Да? Трябва да изчакам само за ти. Снимаме. Съберете си малко. Съберете си тези. Малко и тези там. Ай, ще направим на фотошоп. Необратно е. Колко там по-напред, да. Няма проблем. Окей. Можем да пуснем музика, да се позаполяем, да се запознаем с нови хора, с момчета Атака. И до след малко ще има музика, ще има игри. Очаквайте всичко неочаквано. И се надявам всички се забавляваме. Аз вече много се забавлявам. Малко.